година се случи в град Велико Търново и го мечтаехме повече от 10 години. Винаги купата и златните медали не се изплъзваха, винаги сме били на второ място. Тази година се случи така, че малкият отбор, 8, 9 и 10 клас, утре ще играят финален матч срещу Соло Вела Благоеве, където нашите прогнози, нашите очаквания са, че отново ще имаме златна купа. Вчерашния матч, който беше последен за голямата група 11 и 12 клас, ние се класирахме с една достойна победа 4-0 над спортното училище и получихме купата първо място общинско първенство по футбол, което ни класира за... Мартин Палев, който е капитан. Освен, че е капитан на отбора, той беше и вратар, един достоен пазител, който не допусна голове с минимум разлика. Ние вкарахме 6 гола и това ни отведе на първата позиция. На второ място бих посочил Ивелин Игнатов от 12 август. Защитник. Мобил Асанов. Георги Георгиев. Михаил Михайлов от 11. Михайлов заедно с Ивелин Игнатов бяха големите секири на матча, които се допуснаха противников играч в нашия терен. Вамос! Полузащитник Димитър Кунев, който в момента го няма. Йордан Илиев. Йордан Илиев от 11 клас беше изненадата на отбора. Централен нападател в два мача по 2 гола, голмайстор с 4 попадения. Другия състезател, който отсъства е Светослав Богомилов, който е вкарал един гол. Димитър Самурков. И човекът, който му беше паднала капачката на лявото коляно, се включи в последния финален матч. Помощник треньори бяха Йордан Пенчев, Павлин Цачев, който малко играе. Мария Марилов. Браво, бе! Николай Генчев, Георги Димитров. Това, което ще се случи утре, а по-вероятно ще се възпроизведе в петък отново, ние ще получим и втората купа. Така, щото на 21 март, тогава, когато ще празнуваме празника на нашето училище, ние ще изкараме от тази година всички купи завоевания, които имаме. 3 златни, 1 сребърна, 1 трето и 4 трети места.
сега предоставям думата на капитана на отбора, който получи купата на най-официално равнище на стадион Ивайлов, който иска да каже няколко думи. Искам да ви предам купата, спечелена от нас. Най-накрая професионалната гимназия заслужено спечели първото място. И аз искам да ви кажа нещо. Тихо! Винаги съм знаела, че в нашето училище са най-добрите ученици от целия град. По много причини. Най-важната е, че тези ученици могат всичко. Могат да се справят в училище, разбира се, когато поискат. Могат да работят в елитните хотели и ресторанти. Могат и когато поискат да побеждават учениците от целия град в спорта. Вярвам в... където се събират много хора, но аз вярвам, че в петък отново ще се съберем тук да получим и другата купа от втория отбор. Така че да сте живи и здрави, продължаваме учебната.